Но най-голямата награда, която съм получила, това беше Златната игла на Академията за мода, която беше една... За мен беше много важна за това, защото ми се дава от журналисти, професионалисти, които разбират, които се интересуват от този вид изкуство. И за мен тяхното мнение, тяхната оценка беше много важна и беше много голяма награда за мен.